Честит рожден ден, Исус патрона от град Троян. Дами и господа, този поздрав е специално за Исус патрона от град Троян. С много уважение от батко ти Ричи, кака ти Таня, племенничката Беатрис, семейство Гюнай и Асия и цялата фамилия! Днес е ден специален, ден незабравим. За Исус патрона всички се веселим. Нека здраве и късмет да го следват навред, а в дома му да царят любов и берекет. От Троян до всяко кътче на света, нека радост да изпълва неговата душа. С приятели добри и семейства до небо, да е щастлив и усмихнат през живота си смело. Честит рожден ден, Исус патрона, да си жив и здрав, приятелю добър. От батко ти Ричи, кака ти Таня, от племенничката Беатрис, от Гюна и Асия, познат присъдоче. Честит рожден ден, Исус патрона, нека сбъднат се мечтите ти безброй. Здраве, щастие, берекет и късмет, да са винаги до теб и в своя ден. От сърце ти пожелаваме здраве, много радост, успехи и веселие! От батко ти Ричи, кака ти Таня, племенничката Беатрис, семейство Гюнай и Асия и от цялата фамилия.